Да ви кажа една гатанка. В земята тя расте голяма и здрава. Дядо я вади, но без помощ не става. Що е то? Здравейте, мили дечица! Вие сте с приказки с Ванюшка и сега ще ви прочета приказката за дядо вади ряпа. Имало едно време един дядо, който се славел като добър градинар. Решил той да посади репи. Прекопал двора, натурил го добре, после хвърлил семената и ги полял. Случило се хубаво време. Репите бързо растели, но една от тях, като по чудо, наедрявала сякаш не с дни, а с часове. Не можел дядото да й се нарадва, не можел да й се начуди. Отроил грижите си. Плевял и поливал, поливал и плевял. Ряпата расла порасла. Листата й се извили колкото човешки бой. Решил една сутрин дядото да извади ряпата. Хванал я с две ръце, задърпал я с все сила, но ряпата не се поклащала. Напънал се дядото пак, но разбрал, че сам няма да се справи и викнал на помощ бабата. Бабо, ела помагай двамата да теглим. Турнала се бабата в градината да помага. Бре, каква ряпа? Зачудила се, засмяла се и тя, пък се хванала с две ръце за дядото. Задърпали те с все сила, но ряпата не се поклащала. Разбрали дядото и бабата, че само двамата няма да я измъкнат. И викнали внучката. Иглике, ела помагай тримата да теглим. Втурнала се внучката да помага. Брече ряпа! Задърпали тримата, но ряпата не се и поклащала. Повикали на помощ кучето. Шаро, ела помагай четиримата да теглим. Притичал се Шаро и се хванал за внучката. Задърпали четиримата, но ряпата не се и поклащала. Повикали и котката да помага. Хванала се Писанка за кучето. Задърпали петимата, но ряпата не се и поклащала. Сетили се тогава за мишката и не я викнали. Притичала Гризанка и се заловила за опашката на котката. Задърпали шестимата, но ряпата не се и поклащала. Хайде сега дружно, рекал дядото. Хоп! Напънали се дружно всички, ряпата измъкнали, вкъщи я замъкнали. После бабата отрязала от нея парче и го сготвила за вечеря. Сладко се гостили, 3 дни яли, пели, се веселили. А вие разбрахте ли отговора на гатанката? Да, точно така, ряпата. Чао и до нови срещи!